емисията ще видите. Жестоко убийство на куче в Бургас. Жители на Долно Езерово готвят бунт. Миграционният поток към България се засилва. Добър вечер на 3 април. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Поредно насилие над животни. Сигнализирани Национална фондация за приют на бездомни кучета в Бургас, находяща се в местността Батака. Върху едно от кучетата в приют е упражнено зверско насилие и заради голямата кръвозагуба то умира. Всичко започва, когато Зорница идва в приюта, където работи и намира кучето Лили в безпомощно състояние. Веднага я води в близкия ветеринарен център, където започва да обработва дълбоките рани. Видимо се виждаше, че е с огромна прорезна рана на врата. Не мога да кажа от какво, но предположението ни е, че е от примка, метална сезал, примка, която ловят животните. Но тук има капки кръв, няколко капки кръв и там, където я намерих, паднала. А тази рана, която е, имаше тя, е изтекло много кръв. Няма как тук да е извършено престъплението. Оказва се обаче, че Лили е измъчвана и от човек. Днес е изкарана, издърпана е от престената и е закарана на друго място, където в последствие най-вероятно друго куче е насъсквано срещу нея. И защото е с множество и ухапни рани. Също така има много следи от побои, с множество кръвонасядания, с много прободни рани. Ужасна гледка. Това не е първи случай на убито животно в приюта. В рамките на седмица Лина е второто пострадало куче. На никой не го пожелавам това, което аз видях и живях вчера, да го изживее. Беше ужасно. За съжаление, кученцето го няма. И не е първия случай, който не се случва. В рамките на една седмица това е втория случай. Предния беше събота срещу неделя, сега петък срещу събота. Полицейски служители са пристигнали на място, за да направят оглед и да разпитат свидетели, но за съжаление никой не знае подробности за случилото се. От приюта твърдят, че досега не са получавали заплахи от съседи и отхвърлят възможността някой от живущите в близост да е извършителят на убийството. Година имахме проблем с рязането на мрежите, режиха ни мрежите. Да, имахме проблем с съседа. Но, нали, когато образуваха прокурорската преписка за нарушаването на целостта на мрежата, нещата се стопираха. В момента се чувствам като разбита на хиляди малки парченца. Защото полагам грижи, взимаме ги от улицата, лекуваме ги, търсим им домове и в един момент да дойдеш да намериш проснато безжизнено животно в безпомощно състояние. От приюта се надяват да разкрият възможно най-скоро убиецът на Лина. Те възнамеряват да монтират и охранителни камери, които да предотвратяват подобни издевателства над кучета в приюта. Жителите на Долно Езерово са готови да вдигнат масови протести, като се заканват да затварят пътни артерии. Причината е непрестанното обгазяване на квартала от комините на Лукойл. Само преди няколко дни мобилната лаборатория в бургаския квартал засече стойности на сероводород 36 пъти над нормата. Веднага бе създаден кризисен щаб, но часове по-късно нивата на сероводород се нормализираха. От Лукойл заявиха, че до обгазяването се стигнало заради неблагоприятни метеорологични условия при пускане в действие предприятие газова сяра 4, което било в профилактика. Какво усетихте онази нощ, 30 срещу 31? Много лоша миризма, задушаваща, силна. Показах се на прозорца, почнах да повръщам и се прибрах, затворих се прозорца пак. Вие имате ли здравословни проблеми? Аз съм с бронхиална астма от 2004-та. До сега.
А имате ли познати, които също са с подобни заболявания? Ами, доста познати имам с бронхиална астма. Ето, нейната племенница и тя е с бронхиална астма. Други деца познавам, манинки, големи хора. Жителите на бургаския квартал Долно Езерово се заканват да съберат подписка, която да внесат в общината. Техните искания са свързани с повишаване субсидията за квартала с цел подпомагане на детски градини и онкоболни. Какви мерки ще предприемете от тук нататък? Яко протести. Нямаме друг избор. Друго ни остава. Макар че от, както си помним, винаги е било така. Бях чул, че имало замърсяване, бяха изчислявали някакви замърсяване, всичко беше скрито, покрито и така. И все ще е така, докато се мълчим и търпим това нещо. Може да се съгласяваме с това нещо, защото то не е за първи път. То е много често тук при нас. Само, че не е обявявано сигурно. Ние си постоянно си усещаме тая миризма. И се вижда всичко. Виждал съм сяра един метър от земята, гъста и вечерта късно. Когато са пускали, я пускат нарочно вечерта, само и само да не се разбере. Така че трябва да се процедира да направим нещо по въпроса, защото не може така. До сега подавали ли сте сигнали към институциите? Много пъти, но никой не обръща внимание на нас. Знаете как е в нашата държава. Едно и също. В момента завишение на замърсяването не се отчита. Хората обаче се притесняват, че въпреки официалните данни за липса на замърсяване на въздуха, такова има. В летните месеци те не могат да стоят навън заради силната миризма. Според тях, Долно Езерово е кварталът с най-много болни в страната. Хотелери и ресторантьори от Южното и Северното Черноморие масово вдигат заплатите, за да успеят да наберат подготвен персонал преди старта на сезона. Търсенето е по-голямо от миналата година заради очакваният солиден ръст на летовниците. Месечните възнаграждения са много по-високи в сравнение с миналогодишните. Драстично увеличение на заплатите е предвидено не само за квалифицирания персонал. Високо търсене има на пикове и управители. Курорти като Албена, където ще наемат близо 3000 души, предлагат с 15% по-високи заплати, а най-низките оферти за бармани и сервитьори по морето вече надвишават 500 лева месечно. Риболовните излети ще се признават за трудов стаж. Това реши Европейският парламент в Брюксел. Според нововъведението, всеки въдичар ще може да заяви до 40 изледа годишно, които ще му се водят като работни дни. За целта обаче трябва да ги нанася в риболовния си билет, а в края на годината да подаде заявление в НОИ. За целта всеки въдичар трябва да намери в района на риболовният си излет ведомство, разполагащо с печат, което да засвидетелства посещението на мястото. Трябва да се търсят гари, автогари, хотели и други подобни обекти, където може да има печати. При риболов в Гърция, например, която е една от най-масово посещаваните дестинации от българските риболовци, ще важи митнически или граничен печат с подпис на длъжностното лице. Парите, похарчени за риболовни принадлежности до 2000 лева, ще се признават за разход и няма да подлежат на данъчно облагане. Целта е да се стимулира секторът на търговията с риболовни принадлежности. Новите правила влизат веднага в сила. От понеделник общо практикуващите лекари прекратяват ефективните си протести, но остават в протестна готовност. Всеки от тях сам ще прецени дали да се включи в обявеният национален протест, насрочен за 6 април в София. Причината за прекратяване протестните действия на общопрактикуващите лекари е единствено подтикната от загриженост за техните пациенти, за да не се превръщат те в заложници при разрешаване на натрупаните проблеми в българското здравеопазване. Личните лекари оценяват и определят постигнатото съгласие на срещата на 30 март в Здравното министерство като едно добро начало на изключително важен диалог за разумни промени в доболничната помощ. Антиимигрантски демонстрации се проведоха в Турция и Гърция. Протестиращите изразяват недоволството си срещу плана за изпращане обратно на мигрантите в Турция, пристигнали от Гърция.
В същото време мигрантите, блокирани в импровизирания лагер на гръцката граница с Македония, организираха протест с искания преградата да се премахне, за да могат да продължат пътуването си към Централна и Северна Европа. Няколко десетки души, живеещи в Идомени, организираха демонстрация, настоявайки за евакуация на над 11 000 бежанци, блокирани в транзитните центрове в континентална Гърция. Жителите на Идомени твърдят, че някои мигранти са разбили празни жилища в града, поради което местните не се чувстват в безопасност. Турция трябва да приеме първата партида от върнати мигранти и търсещи убежище в понеделник. Планът за изграждане на център за прием в Дикили не среща одобрение сред местните жители. През тази година миграционният поток към България ще се засили. Балканският маршрут е напълно затворен и по тази причина мигрантите ще се опитат да проникнат в Европа през България и Албания. Това стана ясно от анализ прогноза на Американската агенция за развитието на Европа през второто тримесечие на 2016 година. Времето се затопля, мигрантският поток от Близкия изток за Гърция няма да отслабне и все повече мигранти ще се опитат да се доберат до Италия. Европейската комисия и германското правителство ще се опитат да запазят Шенгенското споразумение, разрешаващо свободното предвиждане между държавите, но превърналият се в норма граничен контрол в някои европейски страни ще бъде запазен, особено след терористичните атентати в Брюксел. Великобритания в края на тримесечието ще гласува дали да остане или не в Евросъюза. По тази причина опитите островът да бъде запазен в състава на континенталният блок ще се усилят както вътре в Обединеното кралство, така и в чужбина. Летище Завентем в Брюксел възстановява от днес частично дейността си. Предвижда се първоначално да бъде осъществявана една пета от обичайната дейност и вместо по 5000 пътници на час да бъдат обработвани по около 800 души. За да се възстанови работата на летището напълно, ще бъдат необходими минимум 9 месеца. Заради нарушаването на терминала за заминаващи пътници при атентата на 22 март, регистрацията на пътуващите и багажите им за сега ще се извършва във временни пристройки. Предвижда се въвеждането на проверка на автомобилите, които са се насочили към летището, както и проверка на билетите, документите за самоличност и багажите на пътниците преди да бъдат допуснати до временния терминал. За сега ще бъде възможно пътниците да достигат до аерогарата само с такси или личен автомобил. Като няма да могат да ползват влак или автобус. Днес ще бъдат осъществени само 3 полета до Италия, Испания и Португалия. Празникът Кръстопоклон на неделя се отбелязва днес. В третата неделя от Великия пост се покланяме пред един от най-ярките символи на нашата вяра – светият и животворящ кръст Господен. Той се изнася от алтара и се поставя в центъра на храма. Смята се, че в средата на постите, този ритуал дава на християните духовна сила да извървят до край пътя на пречистването до деня на Възкресението. Във всички епархии на Българската православна църква днес ще се отслужи празнична света литургия. Днес имен ден празнува Нели, древногръцко име, което означава светлина. Кукерският състав на град Камено вече ще разполага със собствен офис. На поредната сесия Общинският съвет гласува на формацията да бъде предоставена отделна стая в читалище Просвета. Многоброен и атрактивен, кукерският ансамбъл радва всяка година жителите на Камено с ефектна програма. Част от украсата и инвентара на кукерите обаче е собственост на общината, като това повдига въпроса къде и как да се съхранява. Като приключи фестивала, примерно дните, в които се провеждат, кой е взел 20 хлопки, кой е взел 30 хлопки, кой къде е раздал, пък не ги съм врал и така нататък. Така ставаха приперни малко и недоразумения. След като Общинският съвет одобри на кукерите да бъде предоставена отделна стая в читалището, проблемът със съхранението на инвентара ще бъде решен. Събрах и им казах моите виждания, които ги са възприеха от голямо большинство от тях, че всички хлопки, които са общински, не говоря за личните им, които си има лични, да се ги държи в тях, но общинските, защото е инвестирано така по-малко, нали, да се създадат, и носиите ще бъдат заведени към читалището,
и ще се съхраняват в една стая и разнасянето им наляво и надясно ще бъде само с разрешение на материално отговорното лице, което е. Всяка година кукерите в град Камено организират на заговезни мащабно шествие, което по традиция привлича интереса на малки и големи. Така се разделям, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.